Олга и Мария пристигат от Одеса във Варна преди няколко дни. Олга е дошла в центъра за бешанци в града за одеяло, защото в хотела, където е настанена, било студено. Моите близки останаха там, не искаха да тръгват. И аз тръгнах със сълзи на очи, затова искам да се прибера в Украина. Мария пристига с дъщеря си и внучката си. Добри хора ги настаняват в дома си, но за да може детето да ходи на детска градина, трябва да получат необходимите документи. А докато чакат, Мария продължава да чува звука на сирените, предупреждаващи за опасност от нападение. Какво си пожелавате сега? Силната страшно, защото то душевно безпокойство страшно. Не можеш ни да спиш, ни да изеш, нищо не можеш да мислиш, нищо не ти е мило. Кроме, конечно, децата. Все, переживаваш за децата. Заради големия наплив от бежанци, пакетираната храна в центъра за настаняване на бежанците във Варна свършва бързо, разказват доброволците и призовават хората да дарят продукти от първа необходимост, както и обувки. Пакетираната храна по принцип свършва, обаче там основно се набляга на даренията. Като цяло всички хора и корпоративни, физически лица даряват основно храна, защото тя е недостъпна като цяло. Да. Тези, които са по-странични, след тя приема маратонките, свършка от 3 дни няма маратонки. В центъра се приемат само продукти и дрехи. Парите, които се събират, ще бъдат дадени на хотелиерите, докато пристигне и държавната помощ. Да помогнем за поемането на разходи на хотелиерите, за да не изгонят хората от хотелите. Но просто в момента сумата все още е твърде малка и ние продължаваме да събираме от самото началото на тази ситуация, която в момента, където пристигат бежанците от Украина в Варна. До сега над 8000 бежанци са потърсили помощ във Варна, а настанените в хотелите са повече от 3000.